за мрака. Няколко души разбрали, че към тях идва мрак и решили да построят крепостна стена срещу него. Първата сама носила и дявала камъни от своите мисли, слепвала ги с вяра и ги издигала с обич. Втората се сетила, че може и по-лесно да стане. Просто да ни се закрива гледката, направила няколко ниски насипа от пръст, скрила във всеки от тях по една отравна змия и зачакала. А третата душа била още по-хитра от втората. Тя взела остатъка от чуждите камъни, от чуждите мисли и искала назаем я маничко чужда вяра, я трохичка чужда обич. Направила стената съвсем, съвсем ниска и залегнала до нея. Дано не я забележа. Вятърът на мракът вдигнал като вихрушка пръста. Втората душа се втурнала да я връща обратно. Настъпила заложената от самата нея змия. И това било краят на блудата. А третата, като видяла какво става, решила да открадне каквото е останало от втората, но мракът я помел, преди да я охапе змия. Будна на пост, въоръжена със своята собствена вяра, със своята собствена мисъл и своята собствена обич, оцеляла само онази душа, която сама изковала бронята си и така заслужила своята свобода и право на обич. Благодаря.